Седмица след встъпването си в длъжност, служебното правителство се зае с основната си задача, а именно подготовката за предсрочните парламентарни избори. На работна среща при президента беше обсъдена организацията за вота на 2 октомври, а Румен Радев очерта доверието в машинния вот като основен приоритет пред кабинета и Централната избирателна комисия. Машинното гласуване доказва своята ефективност за драстично намаляване на недействителния вот, публични и прозрачни действия, които да дават увереност на партиите и гражданите в липсата на каквито и да са манипулации по машините на всички етапи от подготовката и провеждането на изборите. Като основна задача за осигуряването на честни и прозрачни избори и в тази предизборна кампания е борбата с корпоративния вот. Не само ще охраняваме изборите, ще работим срещу купения вот. Искаме да намерим и да изправим пред правосъдието тези, които са отговорни за купения, корпоративни и всякакъв вид манипулиран вот. За тази цел ще бъдат командировани полицейски служители от граничните пунктове във вътрешността на страната, като на тяхно място ще бъдат разположени военни сили. Срещу търговията с вот ще бъдат използвани и специални разузнавателни средства. А Централната избирателна комисия трябва да координира действията между Министерствата на електронното управление, на външните и на вътрешните работи, които са отговорни за провеждането на изборите. Предизвикателство е осигуряването на държавно помещение, където да бъдат съхранявани машините за гласуване. В момента наймът за използваното помещение е около 30 000 лева на месец. В следващите дни ще се направи уточнение има ли наличен държавен имот, който може да бъде предназначен за склад за съхранение на машините. С Министерство на електронното управление предстои да уточним въпросите, свързани с софтуера и техническата поддръжка на машините за гласуване. С Министерство на външните работи още в следобедната част на днешния ден имаме среща по отношение организацията на гласуването извън страната. Зад граница ще бъдат командировани около 400 човека допълнително, извън служителите на външно министерство. Избирателните секции в чужбина ще са между 700 и 750.